две категории 57 кг, победа за Луиза Менендес Еквадор. Следваща среща 57 кг жени, Йена Хемия Финландия, Севал Каир Турция. Net B, the winner is Luisa Elizabeth Valverde Melendres, Ecuador. Next match. Категорията за кг, победа за лауреат на Испания. Следваща среща 50 кг Светлана Анкичева, Казахстан, Еминенка Тоежово, Турция. With the C, the winner is Antane Oria Ori, Spain. The next match, seniors women's, is qualification for Svetlana Ankicheva, Kazakhstan, and Emine Tatapoğlu, Turkey.